Здравейте, приятели! Сега съм на морето на терасата. И значи, че по принцип, знаете, че по принцип аз живея в Враца, но във Враца ето тези пуканки на Лава Беер ги няма. И тук ги намерих в едно магазинче и сега ще ги пробваме. Добре, добавяме. Но няма да спираме. Сигурно. И ако не ще се наложи. Дървено. Желязо. Така, отворихме ги. Сега почваме да тестваме на аромат. На аромат същата си, като другите. Добре, окей. Трябва да пробваме това. Виждате ли това? Не. Да, хубаво са. Ако не сте ги пробвали още, препоръчвам ви. Но аз тук виждам само два цвята. Не знам що. Един сет са само. Два цвята. Не са лоши вкусните. На медиците им давам 8 от 10. А на вкус им давам 9 от 10. Вкусни са. Приятели, а вие ударете камбанката, дайте лайк и ако има коментари, напишете пробвали ли сте и дали сте пробвали повечето от друга вкуса. Аз само не помня кой пробвах. И моля ви, абонирайте се за канала Тереза Енджел. Моля ви. Довиждане!